Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че и тази вечер ни събираш на молитвено събрание. Благодарим и ти за твоето обещание, че на всяко място по лицето на земята, където са събрали двама и трима с твоето име, ти ще бъдеш посред нас с твоя дух и ти сега си между нас. Макар и да не те виждаме, ние знаем от опит, че ти си между нас, ти ни чуваш. Молиме те, Господи, преди малко изплака по телефона сестра Розалия в много тежко състояние, криси в криза. Смамри го този демон, ай на Розалия, дай сили тези контакти да ги премахне, да се ограничи от тези хора, за да се изпълни твоята воля, защото ти така искаш. И затова те молиме, ако тези две жени, и Мара Пашова, и как се казваше? Лили Петрова, идват някакви нечестиви духове, смамри ги, свържи ги, върни ги назад, да не атакуват криси. Розалия не може да разбере това, тя си мисли, че те са много добри душички и аз ги виждам такива, но голяма част сега от народа, не само невярващи, но и вярващи са обладани, натоварени, не знаем и какво носиме и затова те молиме, дай сила да ги помоли тези хора да прекъснат връзките си с криси, за да не се натоварва и да не страда това момиче. Молим и ти за другите болни, моля ти за дома на Кирил Шидеров, за Владо, освободи го, чисти го от тия атаки. Молим и ти за Любомила, съвършено и цари, благослови я, помилва я, здраве и живот и дай. Молим и ти за Александра, пълно и царени и за всички други, които са атакувани от нечисти, болестни, зли и духове. Молиме те да изцелиш и нас, кой от каквото страда, молиме те да нормализираш кръвното ни налягане, да изцелиш костите ни, ставите ни, краката ни и да ни опазиш от вируси, от настинки, от заболявания. Слава да бъде на името ти, благослови това събрание, ръководи това събрание, подари ни благодат за хваление, за говорене, за слушане и най-вече за изпълнение на Божието Слово, за да не бъдеме забравливи слушатели, безплодни забравливи слушатели, а да бъдеме внимателни изпълнители на Божието Свято Слово, за да имаме добър успех, където и да видим каквото и да правим. Слава да бъде на името ти, благодарим и ти, молим и ти за нашите противници и врагове, които страдат, дай им да разберат, че трудно се рита срещу ръжена, да се покаят, да дойдат на себе си, за да бъдат спасени и техните души. Благослови всички наши родственици да намерят пътя на истината. Благодарим и ти, Господи. Благослови сега, моля ти, сестра Теменушка и Петя, които в момента пътуват за Италия, пътя им да бъде успешен, да стигнат на време и да намерят квартира. Ние те молим и да намерят вярващи хазай и така и Петя да бъде приобщена към семейството на вярващите християни, към църквата. Благослови всички твои люди, благослови ние, които се отклоняват да се свестат, да се стреснат, да се опомнят. Молим и те, да се помолим и сега за сестра Веселина, те молим и сестрата на сестра Гергана. Помилвай я, Господи, и благослови нея, съпруга й, да се упомнят, да се свестят. И те молим и Святия Дух да ги докосне и да доведе съпруга й до пълно духовно изцеление. Амин. В името на Отца Сина и Святия Дух всичко това молим. Амин. Амин. Като пееме, моля ви да вниквайте в съдържанието на песните.
защото те са молитви, те са хваления. Брат Петре. И така, имаш нещо, кажа. За сестра Розария. Да. Друг път се дава от разни хора. Медиен пост. Кой? Медиен. Значи, интернет, телевизия, радио и телефоните с изключение на най-близки. Колко там дни си реши тя? Не ми се каза колко. И медиен пост. Имайте преди, че телефоните са страшно зло. А тя постоянно си говори по телефона. Ту става сестра, ту с оная, нали? И на мене ми се обажда, защото е назор жената. Обаче всеки носи по нещо. А това момиче се товари. Идват тия върху нея, казва Димчо. 288. 288. 288 песен. Таз повест тук е сладка. Обичам да приказвам за вечните неща. Обичам да приказвам за вечните неща. На гръшки да посочвам Спасителя Христа. Приготвена е нам, същата
286 думи добри. Попете ми думите, думите на живо, да ги раздера по-добре, думите на живо. Че се намира в небето и там се пеят тия песни, но е голяма красота, голяма хармония. Нейният съпруг е оперен певец и той също пее и тази, тя не може да се сети коя е песната, но както и да. Така че трябва да ги учим и тия песни. Ако отидем в небето и Господ каза, пей, какво ще пеем? Трябва да ги научим и да си ги пеем. И ще видите, че като пеем тия песни и като четем Словото, нещата почват да се променят. Аз ви казвам за себе си. Чета, поставил съм си задача, нали, тази година да прочета Библията още един път. И сега съм на 1200 и някоя страница. И като седна да чета един или два часа, след първия час чувствам Божието помазание. Все едно Господ ти да привеме, посещава ме помага. Разберете го, е тук истина. Тук четете какви ли не буклуци, какви ли не глупости, какви ли не. И затова сега, дали, искам да ви кажа това. Даваме ли си сметка, че Господ е тук, ангелите са тук и затова трябва да внимавам. Тогава пък аз съм в сън, че сме някаква цех търводелен, изработваме такива бюра, маси и отново, не знам дали поради този сън на Кирил, но сънувам, че идва Димитър Количев и ми казва, а имаме материали, доставени дъски, от които ние ще правим бюрата и масите. И той казва, откови един от тия съндъци да видим какво представлява материал. И аз отварям и виждам масите, това дъски, които, дали те трябва да са равни, но са така са изкривени, а и така. И той ме пита,
от тия дъски стават ли маси и бюра? Викам, нищо не е да става. А защо са ми ги пратили? Ами, дойде, викам, един тук специалист, някакъв началник и удари тук по съндъците печати, че тия материали са добри. Това беше цена. Какво значи това? Ще ни изпратят материали, които са по-различни от това слово. Аз от това съм запомнил от Димитър Куличев. От Запад върху България идват лъжливи учения. Запомнете го и вие. От Запад върху България идват лъжливи учения. От Изток върху България идват лъжливи религии. Внимавайте това, което идва от Запад или от Изток, преценявайте го. България си има достатъчно Божие Слово, достатъчно писатели, свети, светци от панти века. Нали, един брат ми се разсърди, няма да казвам името, защото каза, че българите никога не сме били християни и не сме били християнска нация. И аз му казах, това е пълна комунистическа лъжа. Това го проповядваха комунистите. България била, София е била център на Сердихийския събор. Събор. Тук на територията на Ба. Ама вие, българите, дошли от Волга. Аз не съм дошъл от Волга. Аз не знам. Аз съм се родил тук на територията на София. Баща ми се е родил долу Камарци. Майка ми долу Камарци. Дедо ми, баба ми тук в България. Ние сме българи, тук е местното население. Дали се казвали славяни, дали траки, дали прабългари. Освен това, ние сме били част от Римската империя. От Римската империя. Римляните са ходили и до Волга, и до Китай, и са се връщали, възможно, отряди от българи, или прабългари, да са ходили до Китай. Затова Китай е направил тази китайска стена. Но, моля ви се, пазете се от лъжливите учения. Пазете се от лъжливите религии, които идват, защото ще дойдат тук при нас. И ще ни предложат, ще дойдат представители на тия религии и ще ни предложат материал, който не струва за нищо. А добрия материал е тук. Четете си Библията. Четете Библията. Извинявайте, че ще почне всеки път да пита и втори път, и вторник питах и се оказа, че 4-5 души са чели от Библията. Днеска отворихте ли Библията и прочетахте ли нещо? Дигнете си ръцете. Браво! Чудесно! Това трябва да става всеки ден, бе, брат. Четете тая Библия и ще видите, аз ви го казвам, чета, чета, чета и започвам да чувствам помазанието и присъствието на Святия Дух. Няма нужда да викате цяла нощ да крещите и така. Добре, продължаваме с следващата глава от Божието Слово, която е трета глава от посланието на Светия апостол Петър. Първо послание. Извинете ми, че аз се седа. Тъй също и вие, жените, бъдете покорни на мъжете си. Та ако някой от тях не се покорява на Словото, чрез поведението на своите жени, да бъдат спечелени без увещани. Като видят вашия чист, богобоязлив живот, вашето украшение да бъде не външно сиреч плетене на коси, кичене с злато или обличане на премени, а вътрешно скрития човек на сърцето в нетленната красота на кроткия и тих дух, което е драгоценно пред Бога, защото тъй някога и светите жени, които се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си, както Сара се покоряваше на Авраам, като го наричаше Господар. Вие сте нейни чада, ако правите добро, без
да се боите от нищо. Също и вие, мъжете, живейте благоразумно с жените си и отдавайте чест на женския пол като на по-слаб съсъд и като на сънаследници на благодатния живот, за да имате, за да нямате спънка в молитвите си. Най-сетне бъдете всички едномислени, състрадателни, братолюбиви, милосърдни, дружелюбни, смирено мъдри и не отвръщайте зло за зло или хула за хула, а наопаки благославяйте, като знаете, че към това сте призвани, за да наследите благословени. Защото който обича живота и иска да види добри дни, нека държи езика си от зло и устата си от говорене коварни думи. Нека се отклонява от зло и да прави добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Защото очите на Господа са обърнати към праведните и ушите му към молитвите им. А лицето Господно е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. И кой ще ви стори зло, ако залягате за добро? Но и да бихте страдали за правда, блаженни сте, а от страх пред тях не се бойте, нито се смущавайте. Господа Бога славете в сърцата си, бъдете всякога готови с кротост и боязан да отговаряте всеки му, който иска от вас сметка за вашата надежда. Имайки добра съвест, та с това, което ви корят като злосторници, да бъдат посрамени ония, които хулят добрия ви в Христа живот. Защото ако е угодно по волята Божия, по-добре е да страдате, като вършите добро, отколкото да вършите зло. Понеже и Христос, за да ни заведе при Бога, веднъж пострада за греховете ни, праведник за неправедните, бидейки умъртвен по плът, но оживял по дух, с който той като слезе проповедва и на духовете, които бяха в тъмница, и които някога се не покоряваха, когато Божието дълго търпение ги очакваше в дните на Ной, при строенето на ковчега, в който малцина, сиреч 8 души, се избавиха от водата. Образът на тая вода, кръщението, което не е отмахване плътската нечистота, а обещание Богу добра съвет, спасява сега и нас, чрез възкресението на Исуса Христа, който като се възнесе на небето е отдясно Богу и комуто се покориха ангели, власти и сили. Амин! Може да цените. Слушах един пример. Една сестра била вярваща, а нейният мъж не вярвал, освен че не вярвал, били голем пияница. И един ден, като бил доста време в кръчмата, преди да ги спъдат, той казал: сега, когато се прибера в къщи, жената не е легнала. Чакаме. Масата е сложена, яденето е затоплено и ми чака да вечера. Те си измяли, да, глупости чакат жената. Ще ти чака до посред нощ. Басираме се да отидеме да видим. Отиват това, което казва истина. И те я питат, защо това пияница го търпиш и защо толкова време, всеки вечер, всяка вечер и стоиш така и го чакаш. Да, аз знам къде отива. Аз знам и той къде отива. И искам, докато е тук на земята, да му е малко по-добре, защото там ще гори цяла вечер. Ще гори цяла вечер. Тия негови приятели го наругали, как не те и срам бе да я мъчи с тая жена. И в края на кращата този човек повярвал, станал християнин и така с добрините си, добрите си дела да
се прибавят вашите мъже към спасяващите се. Ще прочетем малко повече от Божието Слово, но за съжаление, моя съсед, нека да ме чуе моята съседка, тя по цял ден гърмеше и викаше срещу него. И така на довара аз му казвам, ами повярвай ми, повярвай ми, помоли се ми, дай да се помолим Бог да ти прости. И тя гърми там, вика, е, как да вярвам? Гледи, как да вярвам? Дали? Знаете тая приказка за един мъж, много обичал да ходи на риба и жена му казала, абе, стига с тия риби, бе, ти повече обичаш рибите от мене. И той казал, верно, че ги обичам. Е, защо ги обичаш повече от мене? Ми, защото са мълчаливи. Защото са мълчаливи, затова ги обичам. Имаше един филм с тоя артист Пресия, който сега почина наскоро. И той си имаше едно коте и много обича щастни стетки, защото вчера онзи ден бех на село. Едни малки котенца идват и от ръцете ми ядат. Ама са много хубави. Те играят, скачат, прескачат един друг. Много са, като в цирка се е носа. Той беше, си имаше един котарак и жена му вика, абе ти котарака го обичаш повече от мене. Ама котарака е по-послушен, вика. Като му казва маци, той веднага пристига. И така и моя котарак. Ришко и Ришко идва. Тръгна, нека той върви по мен. И той е по-послушен. И тогава жена му се ядоса, той отиде некъде, тя взема пушката и застреля котарак. За да може, нали, той да я обича повече от котарак. Ама какво ни съветва тук Божието Слово? Нека да прочетеме един по един стиховете. Първият стих. Същото е писано и в Ефесяните. Сега искам да ви кажа, че това, което съм сънувал е, че за този материал, че от изток идват лъжливи религии, от запад идват лъжливи учения. Тие лъжливи учения взимат един стих от Библията и си правят учение. Не може от един стих да се прави учение. Трябва да има 5-6 стихове, върху които се говори по този въпрос. И тук сега ние един по един тия ще видим на колко места се говори в Библията по това, което апостол Павел Петър говори. И така, първият стих. Тъй също и вие, жените, бъдете покорни на мъжете си, та ако някой от тях не се покорява на Словото, чрез поведението на своите мъже да бъдат печелени без увещани. Ефесяните, вие, жените, покорявайте се на мъжете си като на Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. И Той е спасител на тялото. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените да се покоряват на мъжете си във всичко. Вие, мъжете, обичате жените си, както и Христос обикна църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водната баня чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, която няма петно нито порок или нещо подобно, но да бъде света и непорочна. Тъй са длъжни мъжете да обичат жените си, както обичат телата си, който обича жена си, обича себе си, защото никой никога не е намразил плътта си, я храни, изгрява, както и Господ църквата, понеже ние сме членове на тялото му, от плътта му и от костите му. И същия въпрос в Колосаните 3.18. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, както подобава в името на Господа. Вие, мъжете, обичайте жените си и не ги огорчавайте. Деца, бъдете във всичко послушни на родителите си, защото това е благоугодно Богу. Бащи, не дразнете чедата си, за да не падат духом. Продължаваме натам. Ако като видят вашия чист и богобоязлив живот, мъжете ви да се обърнат във вярата. Вашето украшение
да бъда не външно сиреч плетене на коси, кичене с злато или обличане в премени. И тъй, желая мъжете да се молят на всяко място, като въздигат чисти ръце, без гняв и съмнение. Също така и жените облечени прилично, със срамежливост и целомъдрие, да не се гиздят с плетенки, ни с злато, или с бисери, или драгоценни дрехи, а с добри дела, както прилича на жени, които се посвещават на благочестие. Жената да се учи безмълвие и пълно покорство. На жена не позволявам да получава, нито да господарува над мъж, но заповядвам да бъде безмълвие, защото по-напред биде създаден Адам, а после Ева. И не Адам биде прелъстен, а жената биде прелъстена и падна в престъпление. Но ще се спаси чрез раждане на деца, ако пребъде в вярата, в любов и в святост и целомъдрие. Амин. Трябва да имаме предвид, че лукавия се старае да размени нещата Божия ред. Той иска жената да е господар на семейството, на мъжа, мъжа да се покорява. И ние знаем от историята какво се случи в Израел, когато Ахав се покори на Изавел. И затова много често ще чуете, че някоя проповедничка проповяда някъде, то някой мъж се обажда и казва и тая Изавел. Не само проповядва, но и се налага. Тя иска да се наложи, да бъде нейното. И да не ви занимавам с тия приказки, но знаете, тази приказка не е измислена случайно. Дали мъж и жена върват и виждате една окосена ливада и мъжа е и тия косачи калко хубаво са окосили тървата. И жената казва, не се окоси да я са я остригали. Абе жена, стриженето става на коса, а тревата се коси. Стриженето става с ножите. Може и ти с ножите да не стрижена. Там имало на близо бунар, той е познал бунара, тя потънала под водата и той вика отгоре. Ливадата стрижена ли е или е косена? И тя казала така. Стрижена. Но това го има в много семейство. Жената се напъва, не, това е така. И тя иска да бъде това, което тя казва. И когато иска това, което казва, тя иска да се наруши Божието Слово. Нека всяка жена, която иска да се налага на мъжа си, да знае, че в момента, когато иска да се наложи и да се каже нейното, иска да наруши Божието Слово. И иска от мъжа си и той да го наруши. И той да го наруши. Затова казва, не позволява на жена да получава. И върви ме надолу. Четвъртия стих. Жената в съвършено смирение и кротост, в скрития човек на сърцето си, в нетленната красота на кроткия и тих дух, което е драгоценно пред Бога. Ето кое е драгоценно пред Бога. Тихия, кроткия, добрия дух в жената. Това е драгоценно. Перченето на жените не е драгоценно. Не е драгоценно. Господ не го одобрява. Това е така. Затова и ние не падаме духом, макар външният ни човек. Това е четвърти. Така, вътрешното. Вътрешното. Затова и ние не падаме духом, макар външният ни човек да тлее, то вътрешния от ден на ден се подновява. Защото кратковременното наше леко страдание ни достава голямо изобилие вечна слава. И тъй някога светите жени, както се надяваха на Бога, украсяваха себе си, като се покоряваха на мъжете си, както Сара се покоряваше на Авраам, като го наричаше Господар. Вие сте нейни чада, ако правите добро,
без да се боите от нищо. Сара се засмя в себе си и рече, аз ли ще чакам тази утеха, след като остарях, па и господарят ми е стар. И рече Господ на Авраам, защо Сара се засмя? И каза, нима наистина мога да родя. И каза, нима не искам, наистина, не мога, наистина мога да родя, като съм остаряла. Ами наистина можеш да родиш, всичко може да стане. Бог може да те възкреси, да те подмлади и да те направи 20 годишни. Защото е Бог. Той е Бог. Също и вие, мъжете, живейте благоразумно с жените си и отдавайте чест на нежния пол, като на по-слаб със съд и като на сънаследниците на благодатния живот, за да нямате спънка в молитвите си. Мъжът да отдава на жената дължимата любов, също и жената на мъжа. Жената не е господарка на тялото си, а мъжът. Също и мъжът не е господар на тялото си, а жената. Не дейте се лишава един от друг, освен по съгласие за някое време, за да пребъдвате после молитва. След това бъдете си пак заедно, за да не ви изкушава сатаната поради вашето невъздържане. Това обаче казвам като съвет, а не като заповед, защото желая всички човеци да са като мене, ала всеки си има своя дарба от Бога, един тъй, други инак. А на неженените и вдовиците казвам, добре им е, ако си останат като мене, но ако не се въздържат, нека се женят, защото по-добре е да се женят, отколко да се разпалват. А на женените заповядвам не аз, а Господ. Жената се не раздели от мъж. Ако пък се раздели, да остане неумъжен или да се примири с мъжа си и мъж да не остава жена си. А на останалите не Господ, а на останалите аз говоря, не Господ. Ако някой брат има жена не повярвала и тя е съгласна да живее с него, да я не оставя. И ако някой жена има мъж не повярвал и той е съгласен да живее с нея, да го не оставя. Защото не повярвал мъж бива осветен чрез вярващата жена. И неповярвалата жена бива осветена чрез вярващия мъж. Инак, чуйте ми, децата ви биха били нечисти, ако не ги кръстите. И мъжа не е вярваш или жената не е, децата ви са нечисти. Разберете го това. А, това са го измислили православите, не са го измислили православите. А така са свети. Ако някой не повярвал, иска да се разведе, нека се разведе, в такива случаи брата или сестрата не са заробени, за мир ви е повикал Господ. Нема заповед, ако някой иска не повярвал да напусне и ти да останеш неженен, както Наско от Ахилой вика, не може, закона не позволява. Не е верно. Свободен си. Ако жената иска да те напусне, ти свой, което е, трябва да прави. И цял живот да се мъчи. Ако не можеш да живееш без жена, защото аз ви казвам истина, пред мене са се изповядали мъже, а и жени са се изповядали пред мене, че има разведени свещеници, нека ми простат тия свещеници, няма да казвам имената им, които са не са разведени, един е разведен, а другия е вдовец. И те си предлагат услугите на сестрите от църквата и тия сестри идват и се изповядат пред мен. И казват, свещеника ми прави, вика, аз не мога без жена, а не мога да се ожена втори път, ако ти съгласна да се ожени за мене, ако си съгласна да живееш, никой не има да разбере, нали, че ти живееш с мене, еми, какво е това? Това човек трябва да напусне вон, да се маха от това. Ако не може, обаче тук е
лъжата на партията, че, нали, вие знаете, че като идва партията на власт, казва, че не трябва да има монаси и монахини, тия монаси и монахини пречат на израстването на българския народ, ние трябва да станем 10 милиона и какво стана? Станахме ли 10 милиона? От 8 станахме на 6. Ще поговорим и по този въпрос. Нали? Апостол Павел говори за себе си и тук, понеже говори и аз съм, искам да бъдете като мен, а разведените и неженените ги съветвам да бъдат като мен и те си вадат извода от тук и казва, апостол Павел е бил разведен. Вдовците, вдовиците и неженените да бъдат като мен. Значи той е бил вдовец. И от тук вадат изключение и по 50-те, по евангелите църкви се проповядва масово, че апостол Павел е бил вдовец. А той е лъжа. Апостол Павел изобщо не се е женил. И на друго место казва, а на комуто, както е дадено, както на мене ми е дадено да бъда такъв, казва апостол Павел. И вие да сте чули този пасаж от Евангелието по евангелските църкви, когато Исус им говори какви са задълженията на мъжете към жените, те го попитаха. Ами ако такива са задълженията на мъжете към жените, то тогава по-добре да не се женим. Какво отговори Исус? Помните ли? Ви не може да го помните, защото никъде по Евангелите църкви това слово не е четено никога. Който може, възприеме, но не на всеки го е даден. Който може да го възприеме, да не се жени, но не на всеки е дадено, трябва да му е дадено. А те проповядват, не е верно, тия монаси, тия монахини, това не е от Бога. От Бога е. Защото Исус казва, една е наградата, и апостол Павел казва, една е наградата на той, който са му простили много грехове, друга е наградата на той, който е бил верен на жена си, и друга е наградата на девиците и на тия, които не са се осквернили. И това не се чете. Защо? Защото партията иска да няма монаси и монахини. И аз се молих, Господи, кои хора са най-близко до Тебе? Кои хора от земята? Пастирите ли, владиците ли, папите ли? Кои са мъчениците ли? И Той ми отговори, най-близко до мене са девствените, девиците. И видях монаси и монахини в златиста светлина, лицата им светът. Най-близко до него са 144 000 девственици от всеко племе, от всеко еврейско племе. Обаче аз съм слушал проповеди на Бачо Киро. И в Адвентната църква същите приказки. 144 000 девственици са 50-те пастири, които не са стъпили в друга деноминация. Защото деноминациите са църквите. Същите приказки. 144 000 са адвентните пастири, които през целия си живот са били само адвентисти и не са стъпвали в друга църква. Така ли? Лъжа. Пълна лъжа. 144 от 12-те колена на Израел. И там българите нямат работа. И руснаци, и китайци нямат работа. Но там при тех са също същата армия, девиците и девствениците, които са опазили девството си и достоинството си. За девствениците нямам заповед от Господа, но ви давам съвет. Като помилвам от Господа да бъда верен. Какъв е апостол Павел? Какъв? Ами верен е. Верен е. И затова е толкова благодатен и посланията му, и чудесата му, и знаменията му, и за това, защото е верен. Искам да ви кажа нещо, извинявам се, че малко се отклонявам. Господ ми говори на времето и каза, застани в пълен пост, ни хлеб, ни вода, 7 дни. И аз застанах в пълен пост, ни хлеб, ни вода.
Поста ми мина е така, тичах и ходех на работа и не се изморявах, не се изморявах, блъсках по цял ден. Христо Власев, Панчо го знае, Ицо, като ме виде на църквата там пред Бачо Киро, каза, ти си в пост. Откъде позна? Около теб мирише на ацетон. Когато човек е пост 5-6 дена, в това целия мирише на ацетон. Обаче аз чух от небето, ти го е запомнил на времето. Аз се молих и казах, Господи, ти каза, че земята ще изгори. И ми се отговори, земята ще се запали и ще изгори от ацетон. Всичко ще започне да гние, да се отделя много голямо количество ацетон и той ще пламне. И ще се запали и всичко поне ще изгори. Обаче, тогава станаха много събития, тогава ми се даде да кажа на Иван Царев да не взимат парите, защото ще влезе зло в църквата и това зло влезна и благодарение на техното непослушание, защото е кой е това Петър Велев, ще го слушаме него, прибраха парите и така си отиде Георги Тодоров и Натанел Цачев и другите ги натикаха в затвора и тия двамата ги ликвидираха. Горко им. Но свърши седмия. Свърши седмия ден. Аз вечерта се наядах, като стана тъмно. Легнах да спа и чух глас, който ми каза, имаше още много неща да ти говоря, но ти не трябваше да ядеш. Не е трябвало да ям този седмия ден. Трябвало да изкарвам до сутринта. Имаше много други неща да ти казвам, но ти не трябваше да ядеш. Затова имай предвид, че не става така само с приказки, с желания ние да се изявяваме, ние да правим, ние да кажем. Става с пост и молитва. И с послушание, разбира. С пост. Опитайте и ще видите, че не е толкова страшно. Нема да умрете от глад. Едни руски моряци катастрофираха в океана и в една лодка живяха 66 дни без храна. 66 дни. Изядоха си хармониката. Имали са хармоника, изядаха си бутушите. Дъвчели си ги яли. Обаче оцелеха 66 дни. Така че не се страхувайте, минете малко на пост и молите ми, ще видите. И така, верен ли е бил апостол Павел? Довед ли е бил? Разведен ли? Какъв е бил? Всека такава лъжа ще отговаряме. Не вярвайте на тия проповедници. Ние знаем, апостол Павел е бил довед. Кога ви казате? Ама, той кой е бил довед? Значи той, нали, казва, желая да бъдете всички като мен. И той, кой е бил вдовец, значи желая всички да са вдовци. Значи той ги проклина по този начин. Всички да станат вдовци. Нали разбират? Поради настоящата нужда за добро намирам това добро. Добре е за човека да си бъде тъй. Свързан ли си с жена, не търси развод. Развързан ли си от жена, не търси жена. Па ако се и ожениш, няма да се грешиш. И девица, ако се омъжи, няма да се греши. Но такива ще имат грижи за плътта, а пък аз ви щадя. Това ви казвам, брате, защото времето нататък е късо. Та ония, които имат жени, да бъдат като че нямат. А които плачат, като че не плачат. А които се радват, като че се не радват. А които купуват, като че не притежават. Които се ползват от този свят, като да се не ползват. Защото е преходен образът на този свят. Пак аз искам вие да бъдете без грижи. Не жениния се грижи за господните работи. Как? Да угоди Господ. Женения се грижи за световните работи.
как да угоди на жената. Има разлика между жена и девица. Неомъжената се грижи за господните работи. Как да угоди Господи, за да стане света телом и духом. Омъжената се грижи за светските работи. Как да угоди на мъжа си. И така стигнахме до 8 стих. Най-после бъдете всички едномислени, състрадателни, братолюбиви, милостиви, дружелюбни, смирено мъдри. Не връщайте зло за зло или хула за хула, а наопаки благославяйте, като знаете, че към това сте призвани, за да наследите благословение. Трудно е, нали, като ни хулат, ние да благославим. Аз имам един SMS нощи от Данчо Анев. Знае Димчо колко работи сме му давали, в затвора като беше. И той ми пише един нощи, един SMS. Ей, ненормален, ти за къв се мислиш? Той знае колко нещо сме му давали. Помощи, обувки, кетеви, дрехи, в затвора. Помощи, ти за къв се мислиш? Ненормален, пише ми SMS. Е, какво да ги правиш? Какво? И ми казва Господ, да се радваме. Радвайте се, когато ви хулят. Радвайте се. А нещо да съм му направил на него така, да съм нещичко мънико, да съм го видел. Защо? Защото не му отговаряме на нужда. И така стигнахме 8 стих. А Бог на търпението и отеката дано ви даде да бъдете в единомислие помежду си, според учението на Христа Исуса. Та единодушно с едни уста да славите Бога и Отца на Господа нашего Исуса Христа. Затова приемайте един други го, както и Христос прие вас за слава Божия. Слушали сте, че бе казано око за око и зъб за зъб. Аз пък ви казвам да се не противите на злото. Но ако някой ви удари пръстница по дясната страна, обърнете му и другата. Тук трябва да кажа нещо. Когато повярвах, аз все още тренирах бокс. И тренирах и си казах, стигнах до тая, каза Господи, тук няма да мога да се въздържа. Ако някой ме удари, ще му залепа един пистолет. И в това време излизаме от Бачо Киро и стигаме на светофара, на Хали. И там на светофара спре една Волга, защото светофара беше червен. И дойде при мен един младеж, може би този младеж, аз съм го побеждавал на ринга. Така ми се видя, като познат. Дойде при мен и каза, аз искам с теб да се бия сега тук, на улицата. Вика, момче, ние християните сме мирен народ, аз съм вече християнин, не се бия. Ако искаш на ринга, може да се срещнем. Но тук на улицата няма да стане. Той обаче удари по Волгата, по аварината с песникана. Ти чуваш ли бе? Аз искам да се бия с тебе. Шофьора на Волгата излезна, се обиколи отпред, така си го нагласи малко, и като му удари един песник, и там имаше под колоните, ако знаете, нали, от дясната, и той се проста като жаба така. И аз отидах до него, клекнах до него и викам, знаеш ли е тая приказка? Да би мирно седело, не би чудо видело. Айде, чао! Това беше първата среща. Аз пак викам, Господи, благодаря ти, че се размина. Ако беше ме ударил, не знам дали щех да си обърна другата буза. И по-късно носа напечатани брошурите. Това е било 71-а година. Носа брошурите и Царение чрез вяра в Бога, те бяха малки брошури, в двете ръце и на Красно село един, понеже на Любомила брати ги печатеше, бе напечатан. И аз ги вземах от там и ги носа в две чанти и идват три младежи. Единия, както си държах това, така погледнах го и той ме удари.
и ми се хили на среща. И аз можех да остава и да го удара, обаче даде ми сили Господ, без да съм се помолил и казал: младеж, аз съм християнин, може да ме удариш и от другата страна. И той замахна да ме удари и ръката му застана и така във въздуха. Някой му хвана ръката. И той се паникьоса и като побега по улицата, ама бега като... И така не го ударих. Значи може да си дадеш и другата страна. И Господ да ти запази. Но и да те удари още един път, какво толкова? Какво толкова? Вижте какво става, на, ако гледате бокс. Натът се, удрът се, какво толкова? Още един път ще ти удари. И така, око за око и зъб за зъб. Обърни си и другата страна. А на тоя, който иска да се съди с тебе и да ти вземе ризата, дай му и горната дреха. И който ти принуди да вървиш с него една миля, върви с него две. Томова, който ти проси, давай и не се отвърши от оногова, който ти иска назаем. Слушали сте, че бе казано: обичай ближния си и мрази врага си. Аз пък ви казвам: обичайте враговете си, благославите уния, които ви проклинат, добро правете на уния, които ви мразят, и молете се за уния, които ви обиждат и гонят, за да бъдете синове на вашия небесен Отец, защото Той остава своето слънце да грее над лоши и добри и праща дъжд на праведни и неправедни, защото ако обикнете ония, които вас обичат, каква вам награда? Не правят ли също и митарите? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не постъпват ли тъй и езичниците? И тъй, бъдете съвършени, както е съвършен и небесния ваш Отец. Можем ли да бъдем съвършени? Можем ли? Щом казва Исус, значи можем. Ма съвършени ли сме? Ма не сме. Не сме. Така, стигнахме до 10 стих. Защото който обича живота и иска да види добри дни, нека държи езика си от зло и устата си от коварни говорени, коварни думи. Нека се отклонява от зло и да прави добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Защото очите на Господа са обърнати към праведните и ушите му към техните молитви. А лицето Господне е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. И кой ще ви стори зло, ако залягате за доброто? Ако залягате за доброто. Така, това е, тук е цитиран Псалом 33. Иска ли човек да живее? Иска ли човек да живее, обича ли дългоденствие, за да види блага? Нека държа езика си от злото и устата си от коварни думи. Нека се отклонява от злото и прави добро. Да търси мир и да следва подир него. И пророк Исаия в първата глава е записан: умийте се, очистете се, махнете от очите ми злите си деяния, престанете да правите зло, научете се да правите добро, търсете правда, избавете угнетен, защищавайте сирак, застъпайте се за вдовица. Тогава дойдете и ще отсъдим, казва Господ, да бъдат греховете ви като багрено, като сняг ще ги избеля, да бъдат червени като пурпур, като вълна ще избеля. Ако поискате и послушате, ще ядете благата земни. Ако пък се отречете и упорствате, меч ще ви изтреби, защото устата Господни говорят. Ето виждате условията, които Господ... Или ставаме добри, или меч ще ни изтреби. Или Господ ще ни очисти от тази. Ще ни очисти и така. Но и да страдате за правдата, блаженни се, а от страх пред тях не се бойте.
Блаженни изгонените заради правдата, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени сте вие, когато ви похулят и изгонят и кажат против вас лъжовно, каква и да е лоша дума заради мене. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата. Тъй бяха гонени пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта изгуби сила, с какво ще се направи солена? Тя вече за нищо не струва, освен да се хвърли вън и да се тъпче от човеците. Вие сте светлината на света. Не може се укри град, който стои на върх планина. Нито запалят светило и го турят под крина, а на светилник и свети на всички вкъщи, тъй да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. Това иска Господ Исус от нас. Имайте помежду ви добри обноски сред езичниците, та те, когато ви корят като злосторници, що видят добрите ви дела, да прославя Бога в деня на посещението. Ако ви корят за име Христово, блаженни сте, защото духът на славата е върху вас и духът Божий почива върху вас. От тяхна страна той бива хулен, а от ваша прославен. Никой проче от вас да не страда като убиец или крадец, или злосторник, или като посегател на чуждо. Но ако страдате като християнин, да се не срамува, а да прославя Бога за такава участ. Защото време е да почне съдът от Божия дом. Ако пък почне първом от нас, какъв ли ще е края на ония, които се не покоряват на Божието Евангелие? И ако праведникът едва се спасява, нечестивецът и грешникът, де ще се яви? И тъй ония, които страдат по волята на Бога, нека предадат нему, като на верен съдя, душите си, правейки добро. Амин. Имайте добра съвъст, та с това, което ви корят като злосторници, да бъдат посрамени ония, които хулят добрия ви в Христа живот. Защото ако угодно на волята Божия, по-добре е да страдате, като вършите добро, отколкото като вършите зло. Понеже и Христос, за да ви заведе при Бога, веднъж пострада за греховете ни. Праведникът за направедните, бидейки умъртвен по плът, но оживя по дух, с който той като слезе проповедва и на духовете, които бяха в тъмницата и които някога се не покоряваха на Божието дълготърпение, когато Божието дълготърпение ги очакваше в дните на Ноя, при строенето на ковчега, в който малцина, сиреч 8 души, се избавиха от водата. Защото още когато ние бяхме немощни, Христос в определеното време умря за нечестивите. За праведник едва ли ще умре някой. За добрия може би някой и да се реши да умре. Но Бог доказва любовта си към нас с това, че Христос умря за нас, още когато бяхме грешни. Затова много повече сега, след като сте се оправдали с кръвта му, ще се спасим чрез него от гнева. Защото ако бидейки врагове се помирихме с Бога чрез смъртта на сина му, то още повече, след като сме се помирили, ще се спасим чрез живота му. И както на човеците определено да умрат един път, а след това съд, тъй и
Христос веднъж като принесе себе си в жертва, за да отнеме греховете на мнозин, втори път, без да става жертва за грях, ще се яви на ония, които го очакват. За спасени е. Но по-напред той трябваше да пострада и да бъде отхвърлен от този род. И както беше в новите дни, тъй ще бъде и в дните на Сина Човечески. Ядеха, пиеха, женеха се, омъжваха се до оня ден, в който Ной влезе в ковчега и дойде потопът и ги погуби. Вие, мъжете, обичайте жените си, както Христос обикна църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водната баня чрез Словото, за да представи на себе си славна църква, която няма петно или порок или нещо подобно, но да бъде света и непорочна. С тая сила той действува в Христа, като го възкреси от мъртвите и постави от нясната си страна на небесата. По-горе от всяко началство и власт, сила и господство и от всяко име, с което именуват не само в този век, но и в бъдещия, и покори всичко под нозете му и го постави над всичко глава на църквата, която е неговото тяло, пълнота на тогова, който изпълва всичко във всички. И като се приближи, Исус заговори и им рече: «Даде ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй, идете поучете всички народи, като и кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Амин!» Амин. Така, това е третата глава от посланието на апостол Петър. И така, не само на едно место, но на много места се говори какви да бъдем помежду си, какви да бъдат жените, какви да бъдат мъжете, какви да бъдат децата. И така, нека да ги запомним тия неща. Разбира се, всичко отведнъж не може да запомним, но да се стремиме към духа на Евангелието. Да се стремиме, за да може Господ да действа в нас и да се смирява. Ще се молиме за брата и сестри, да се помолим за здравето на Маргаритка и Димо, да ги доведе Бог до покаяние. Има резултат от молитвите по-добре за светла, за по-добра квартира, за подобрение на отношенията с дъщеря й. За мен, за здраве, работа и задумяване и за добър сън, за покаяние и спасение и повече вяра. За роднините ни, за покаяние и спасение, трябва Бойка. Амин. Добре, да се молим за нашите роднини. Аз имах гости днеска, една моя племеница с мъжа и много се зарадва. За Светослав, след предозиране с лекарство. Предозиране с лекарство в безсъзнание и е в реанимация. Той е Светослав, който е в реанимация. И знаете, тук дойде една негова роднина, развика се, кара се тук нещо. Ма ние какво може да направи? Ние може само да се молим. В среда трябва да дойде да отида при лекаря, ако ще Господ Исус Христос да ми даде добър успех, да ми даде успешен изход за разрешаване на този проблем, свързан с делото с сестра ми. Вие знаете това дело с сестра и срам е, казва апостол Павел, че брата и сестри се делат и то
се съдат и то пред невярващи хора. Съдиите са невярващи, жалко за сестрата на Ели, но това е положението в България. Парите, славата, имота и знаеме, че всичко това, всичко ще си замине. Ако имате нещо да допълните или да предложите, сестра Нора Норчето предложи да се молим и за нейна съседка Маргаритка и нейната майка, ама сега майката забравих, аз от Маргаритка тук се сети. Те редовно са ходили и може би пак продължават да ходят в Божия църква, в Христо Ботев. Обаче нещата са много заплетени. Тя е забременяла там на някаква бензиностанция, с някаква бензиностанция. Ражда това дете. По-късно той се отказва от бащинството, така живеят и ходят, но са разочаровани от братята и сестрите и са отпаднали от вярата да се молим Бог да ги привлече и да ги утвърди във вярата. Искам да ме чуете добре. Не може да живеете в грях и да не сте разочаровани. Ма не може да се живее в грях. Хората живеят така. Ама ходим на Христо Ботев, тупа лупа, слава на Бога, жив е Господ. И там Христо Ботев, брат Павел Игнатов ми казва, брат Павел е един болен човек и имаме откровение да положиш ръка върху него, болен е от рак. И аз вика, положих ръка върху него, донесах го се едно одяло, там в горницата. Аз положих ръка и вика, като ми заболе ръката, ама ми боли цялата ръка и оттам отива в Пирогов. И каза, бе, много ми боли ръката, какво става? И се моля, Господи, защо ме боли ръката? И лекарите казали, ми нищо не виждам, нищо не мога да открием. И Господ му проговорил и му казал, ще ти отрежат ръката. Да. Господи, защо? Ти защо полагаш ръка за изцеление на болен от рак, който не вярва и който не се е покаял? Вие чувате ли какво правите? Носите тук разни дрехи, брат Петре, положи ръка, помажи ги. И аз ги помажа и краката ми ето там и после не мога да ходя. Не може невярва човек да се молите за изцеление от рак. Той трябва да повярва. Няма да бъде изцелен, не се заблуждавайте. Ама Бог може, аз знам, че може. Бог може този човек да го възкреси. А какво иска Господ? Да се покаят. А защо е допуснал това заболяване? И допуснал го е, за да се покая, за да се спаси душата му. И сега нема го този Боби, Борислав и на брат Цецо, дъщерята. Но сега да извинява брат Цецо, той дойде и на нашите събрания, едно време на Бодина Ливада. Кротък, смирен, такъв е дякон е там на Бачо Киро, а не може дъщеря ти в това ужасно състояние и ти даваш дреха на една сестра да влезе да се помоли. Ма няма да стане така. Ма няма да стане с тия дрехи, разберете ми. Знаете ли кога ще стане? Когато наш брат, вярваш, покаян, очистен от греховете, е паднал и е болен и жена му или роднината му донеса една дреха, и ние се молим на тази, тогава той ще бъде изцелен. Ако така ставаш тия дрехи, знаете ли какво ставаше при епископ Партени? Епископ Партени служи в Света София. И пред него един куп от дрехи. И той им говоря, бе, хора, не става така, бе. Добре, аз се моля. И той като легна върху дрехите е така и се моли. Господи, ти и този народ е болен. Ама тия хора искат от дрехите. Ама не става така. И ви, и този, как се казваше, епископ, проповядваше в Александър Невски. И слиза по стобите, аз съм го запомнял. Николай. А? Николай. Николай. И една сестра вика, тец Николай, моля ти се, помоли си за моя син. И той вика, кръстен ли? Не. А вярва ли? Не, няма смисъл също. Е, как няма смисъл? Няма смисъл, няма да стане. Няма да бъде изцелен. Бог е допуснал тая болест, за да се покая, за да се да повярва. Да, ама не е тия, ако се помоля. Аз може да се помоля.
Ама той като не вярва, няма да стане, бе. Невярващите хора сте обречени. Ето Исаия казва, ако ме потърсите, ще ме намерите, като се помолите, изповядате греховете си и търсите, пътя намира. Ако не искате да се покаяте, меч ще ви пояде. Това ще стане тия, които... Ама ти ако се помолиш, Бог ще го помилва. Няма да стане така. Няма да стане. Аз се помоля, но само се товара с тия. Тия дрехи, където ги носите на хора, които не са покаяни и не вярват. Сега обади ми си сестра Розалия, плаче по телефона. Какъв ми е този живот? За какво ми е този живот? Не мога да издържам вече. Ужасно състояние. Моля ви се, молете се. Молете се за сестра Розалия, ако може някой да вземе един ден пост. Обаче, ако не се изпълни това, което аз получих като откровение, молих се и Господ ми каза да скъса всички контакти. Тя казва, не мога. С Лили Петрова не може да скъса контакт. Защо не може да скъсаш с Лили Петрова? Сигурно по телефона си говорят или тя нещо им помага. С Мара Пашова не мога да си. Защо? Защото Мара Пашова, дъщеря е в Америка, сигурно праща разни, и на мен ми праща разни лекарства, разни такива. Не мога да помогна. Бог като каже нещо, ако не го направите, няма да стане. Няма да стане, разберете ми. Абе хората, които го направиха, знаете, 100 пъти ще го повтарям за брат Степан. Моля ти се, моли се за моя син. Моли се, моля се. Моли се, ама няма резултат. Моли се. И свърли тия книги на Дан Браун. И свърли книгите. Не, не, ние трябва да знаем тия книги, за да може да ги критикуваме. Бе, не ти трябва тия буклуци в къщата, бе. Години наред. И сина му изпадна в кома. И е в Пирогов. И той се обажда, аз съм на село. И свърли книгите на Дан Браун. Не съм. И свърли ги. Ама не, ти ако се помолиш. Ама нали се молиш до сега толкова време? 39 дена се молиш. И той, Герасим, нищо не става. И един ден на село бе. И той вика, сега отивам да ги изгора. Отиде изгори ги, сега отивам да ги изгора. И на другия ден ми се обади. Брат Петре, изгорих книгите и ми се обадиха от Пирогов. Синът ти дойде в съзнание, ела да си го вземеш. Разбирате ли, като каже Господ нещо, че трябва да се изпълни? Ама не, ама не. Що ме не, ти си против Бога. Ти отиваш против Бога, разберете ми. Бог е милостив, Бог теб ще ти чуе. Нема да ми чуе, когато той каже нещо да се направи. И сега Розалия трябва да скъса всички връзки, ако иска да има подобрение. Тя не знае сега тая Лили Петро какво идва от там. Какво идва от Мара Пашова. Ама Мара Пашова е добра, кротка, да, така е. Брат Цецо е добър, кротък, обаче дъщеря му виждате къде отива. И хората не са наясно. И сега това, което ми се даде за дъщерята на брат Цецо, същото се отнася и за Боби. Същото. Тя и той са викали майка си. Викали са майка си. Майко, ела помогни ми. И какво става? Защо е така? Защото майка е била в окултния кръг на Людмила Живкова. Майка е била в този окултен кръг. Баба е. Баба е и майка. И те са окултисти. И сега ние се молиме за тия деца. Ама те не са децата. Ама 4 поколения Господ каза. 1000 поколения благославям децата на праведния. 4 поколения наказвам децата на нечестивия. А най-големия грех пред Бога е духовното блудство, отиване при брачки, гледачки, викане на духове и така нататък. И сега ние се молиме, и нали го видяхте, Боби, хърка, ръмжи, обаче нищо не става. Защо? Ми този дух не излиза. Той трябва да каже какво е направил. Ама майка ми, аз казах майко и майка ми дойде и ми беше много хубаво. То ти е хубаво, ама това не е майка ти. Това не е майка ти. Това е един паднал ангел, който ще се настани в тебе и ще си прави с тебе, каквото си иска.
И още не дайте да полагате ръце за сатанисти да се молите. Ако той е сатанист, се покая, както ние срещнахме в Руса един сатанист, той се е покаял човека и искаше да ни каже много работи, щехме да научиме, обаче той е пастирал. Не, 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 остави го, не се разправи с него. Ела при нас. Ще се молим отново за Кристина, за Розалия, за Първолетка и Димо. И за Първолетка тук в този квартал, тук Слатина, нали, блока до Норчето, където живеят. Отпаднала е. Сгрешила е, отпаднала е, ще вика към Бога и майка и разочаровани от християните. Ама какво да правим? Ето, Димчо ще ви каже, в същата църква, хората от църквата, той иска да ви говори, те викат, бай Димо, той, чакай млъкве тебе и продължава да им говори. Бай Димо, той продължава да го, млъкве те. И накрая, бай Димо, какво? Ама ние не вярваме. Верно ли? И ходят на църква, пеят там ромите, обаче мухачите не вярват. И само си хаби думите. Ние не вярваме. Затова и за тази жена Първолетка, нека да се помолиме Господ да я докосне. Не знам каква е ситуацията там. Но и за другата Първолетка да се помолиме, защото е отпаднала, много е зле, тук пише Бойка. Разбира се, някой път ние самите не можем да се оправим. Ето, тя има къща в Русе, има апартамент и гладуват. Ми дай го този апартамент под наем. Ще взимаш хубави средства да си живеете нормално. Нема нужда да работиш. Е да, ама като дойдат тия, може да го съсипат, после трябва да му правя ремонт. Еми, като взимаш една година или две пари за само от един месец, ти може да си направиш ремонта. Но хората не могат и да се оправят. И на такива хора да им се помага. И ви моля за Розалия, който може, който е по-близък с тея, посетете я, потърсете я, обадете се по телефона, да може да и се помогне. Кажи, брат. Тя много се вълнува около това, около прекъсването на контактите. Кои контакти да прекъсне, това се вълнува тя. Не може да разбере. Тя не може да говори. Тя виж как се разплака тук. Тя се разплака, вика, вие нищо не разбирате. Сега тя трябва да отиде на зъболекар, аз като прекъсна контактите, кой ще заведе на зъболекар? Еми ще се намери някой, Господ ще намери някой да я заведе на зъболекар. Не може, разберете ми. Имах един много добър приятел, духовен човек. Но когато Господ каже, отстрани се от него, отстранявай се. И един ден той дойде дома у нас и казва, Бог ме изпрати да те изоблича. Викам, почвай, ти си голем грешник. Вярно е. Ти, какво ми каза нещо, ти спомням. Второто казах, да, и това е вярно. И третото каза, ти не вярваш в Бога. Тогава скочих и казах, лъжеш Сатана, не те е пращал Господ. Вярвам в Бога. А сега слушай какво Господ говори за тебе. Идва един пророк при тебе. Аз съм му помагал много. При да му помагаш, не го приемай вкъщи. Защото Господ Бог твой го отхвърли. И той се разплака. Разрида се и без да ми каже довиждане из вратата и си излезе. Господ Бог твой го отхвърли. Сега, нека се молим и за Панчо. Сега брат Кирил го е сънувал. Али някои казах ли ми? Да. Че аз съм на Боли на Лива да проповядвам, той идва и ме прекъсва. И в това време влиза Димитър Количев, отива, удря му един песник и Панчо пада на земята. Това е съня на брат Кирил. Молете си за Панчо, той ми се обажда от време на време. Велики, много велики работи Господ ще направи с него. Панчо, великите работи Бог ги е направил, не ти и не аз. Ние трябва да направим малките работи, а големите Бог ги е направил. Кажи, брат. Брат Кирчо го е сънувал.
А обадил му се лично да му го каже. Казал го на тебе. А обадил се на Павчо да му каже лично това нещо. А, той да му го каже. Да, ми ти така ти си ми съветвал. Като съдувам тебе, трябва да ти го кажа на тебе. Той ми го каза да се молим за Павчо, защото го грози го опасно. Е, да, ама трябва да си каже лично на него, а тогава на нас. Ти му го каже, разбира се. И това е, което има да ви кажа, да се молиме, 6 часа наближава, тия бележки. Така ще ни предложа само... А, Светослав вече брат го предложи. Така ще ги предложа всичките, няма да ги чета всичките. Господ ги знае, те са записани на небето. Господ да помогне на всички тия хора да се освободят от проклетиите и да бъдат помилвани и спасени. Амин. Ако има някой да предложи някаква нужда, казвайте сега. Добре дошла Бойка между нас, Господ да се смири и на тебе и краката ти. Благодаря на Бога, по-добре са, малко по-добре с слуха, малко по-добре с краката, но се старая да се да повече, но по-рано при седене 3-4 часа краката ми отичаха, сега не е така. Почнах да хода по-повечко така, от... да се разхождам по блока там. По-добре съм, благодаря на Бога, благодаря и на вас, че се молите за мене, благодаря ви, че във вторник се молихте за мене. Имам и аз нужда от вашите молитви. Господ да ви помилва и да ви благослови. Да се изправим. От книгите, после който иска, може да дойде, да вземе, да раздаде на други. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти за Твоето Слово, което е насърчително, но и изобличително за нас, да внимаваме как се държим един с други, как почитаме другите, как жените се покоряват на мъжете, как мъжете обичат и се грижат за жените си и също и отношението към децата, бащите да не дразнат децата, да не ги обесърчават. Благодарим и ти за това Слово, че е дошло до нас. Помогни ни в отношенията ни и семейни, и вдовици, и разведени, да ги почитаме, да ги уважаваме, защото ти си обрал за всеки един от нас. И за тебе е много ценна душата на всеки един от нас. И ние сега те молим за тия хора, които са в големо отеснение. Молим и ти за Светослав, Господи, смири се на този човек и освободи го, този демон, който го е вързал. Той е демон на лудост, на агресивност. Помогни му, Господи, да дойде на себе си, да се покаят родителите, роднините и той да бъде възстановен. Смири се за сестра Розалия и за Кристина. Сили дай на сестра Розалия да спре с тия контакти, да остави тия контакти с хората, които тя счита, че са много духовни. Но явно е, че чрез тия хора се промъква лукав дух. Може лукав дух да се промъкне и чрез пастири, и чрез свещеници, и чрез владици. Ние те молим, Господи, да ни опазиш и да ни защитиш от всяко сатанинско нападение. Молим те, Господи, да благослови всички уния, които са измъчвани от лукавия. Молим те за сестра Маргаритка и Димо, укрепи здравето и силите й. Молим те и за другата Маргаритка, която живее тук в Слатина и ходят на църква, в Божия църква. Разочаровани са, но молим те, Господи, ти да ги укрепиш, да ги възстановиш, да ги върнеш при себе си, защото ти скърбиш за всяка човешка душа. Ти си пролял кръвта си за всеки един от нас. Господи, помилвай ни. Молим те, смили се над нас. Молим те, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, на когото си даде всяка власт на небето и земята. Дойди между нас с Твоя огън. И мини със силата си от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. И изцери, Господи, и премахни главоболия. И изцери очите ни.
и цари ушите ни, и цари трахеите, и цари хранопроводите, и цари стомасите, червата, и цари костите, ставите, сухожилията, мускулите, кожата, и цари койка, която болец има, и царявай бъбреци, и царявай генитали, и царявай простати, и царявай, Господи, и душевни заболявания. Моля ти се за тия, които са душевно заболяли, разбържи ги, освободи ги и цели ги, постиги на свобода. Молим и ти за тия, които пътуват по въздуха. Днеска Теменушки и дъщеря и пътуват за Италия. Полета да бъде сполучлив и помогни да си намерят квартира и тая квартира да бъде вярващи хора. Моля те, насочи в правилната посока и правилното място. Моля те, изцери костите и ставите ни. Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името ти. Молим те, бъди с всички нас и с домовете ни. Бъди с тия, които са по болничните легла. Ето тук имаме около 300 и над 300 души записани в този списък. По-отделно те молим и помилвай ги. Там, където са в градове и села, по болничните легла и по домовете, посети ги, благослови ги, изцери ги, изпълни ги със силата си. Господи Исусе Христе, помилвай ни и благослови ни. Молим и ти за Веселина. Господи, благословия и вразуми мъжей, да се свести, да се опомни и да се обърнат към вярата. Благослови близките ни, роднините ни и враговете ни. Слава да бъде на името ти. Бъди милостив към нас грешните. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Твой си на небесата, да си свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не вежди ги сега, но избави ни от лукава, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден пред Писание и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има края. И Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме на равност Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите
и живот в бъдещия век. Амин! Ако има някакво откровение, сестра Маргаритка, да, когато се моли за нея, Дима, е много такова като чувал. Да. Ама едро е. Едро е много едро. Може би с размер на малка къща. Да. Такова нещо. Сивкаво такова. Не е балон, не е с въздух, а нещо чувал. Друго има вътре. Да изпеем една песен. Некой да каже една песен. 200. Спас мой ми е, я помощник, не се боя от беда, верни е той защитник, стежи ме. Принозете на Христа, аз и без почивам сладко на могъщата ръка. Ако врагове ме погнат, да ме стъпчат като прах, зло не мога да ми сторят, о Христа съм аз без страх. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и без почивам сладко на мога. Да притиска моя дом, мечът Божи смъртоносни, всичко ще порази там. Ей, за мене всяко благо приносете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Дом и маме, било здраве, ах се грабна този час, с небесно покрепление, аж терпея и то. Принозете на Христа, аз и веч почивам сладко на могъщата ръка. Ако май подире стана, състрадавец Його Бог, благодатно най-смирени дух Него. Ей, за мене всяко благо принозете на Христа, аз и меч почивам сладко на могъщата ръка. Думите принозете на Христа,
вам сладко на младъщата ръка. Ами, да приключим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В цяла София. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.